Здравейте, дами! Добре дошли! Радвам се, че отделихте време тази вечер, за да си поговорим за една наистина много интересна тема. Тема, която всъщност докосва всяка една жена, особено тези, които са по-амбициозни и които се стремят, искат да постигнат повече в живота. Темата е защо умните жени се изтощават и как да си възвърнем енергията, втората част, която всъщност е много важна. Аз съм Велика Киричкова и съм а, ментор по личностно развитие, здраве и помагам на жените да повишат доходите си, да подобрят стандарта си на живот, да повишат енергията си и да преминават през живота с лекота и наслада. Вярвам, че всяка една жена заслужава да живее в здраве, щастие и богатство и това е нещо, което зависи от нея. Дори и на пръв поглед да изглежда, че има много обстоятелства, които ни пречат да постигнем това, което искаме, всичко, от което се нуждаем, е вътре в нас и то точно в този момент и наистина от всеки един от нас, от всяка една от нас буквално, зависи нашето настояще и нашето бъдеще. Повечето жени живеят или в миналото, или в бъдещето и една от причините за постоянна умора и непрекъснато напрежение, стрес е точно това, че никога не живеем в настоящия момент. Това по-скоро ще бъде среща, разговор. Ще имате възможност да се включвате, да споделяте. Не съм го подготвила като уебинар, на който аз ще ви изнеса една лекция. Ще споделя няколко неща, които са така важни по темата и ще направим една практика към края, която ще ви помогне да се върнете към себе си, да разберете кои са каналите, през които изтича енергията ви и това ви изтощава и по този начин да, знаейки това, да възвърнете енергията си. Така че за това ще си говорим. Когато имате желание да се включите по някой казус, можете да го направите. Аз ще ви всъщност ще ви потиквам на определени места. И така, ако си умна, осъзната, организирана, грижиш се за себе си и въпреки това си уморена, това не означава, че си слаба, това не означава, че не си достатъчно дисциплинирана, просто означава, че си претоварена. И всъщност това е големия проблем на жените. Поемането на прекалено много ангажименти, на прекалено много задачи в ежедневието създават едно такова натоварване, напрежение, стрес, който няма как да не се отрази на здравето ни най-вече, т.е. вътрешно, и се отразява естествено и отвън, защото ние се чувстваме добре и във форма, когато не само се грижим за тялото си, а когато се грижим и за ума си. И това е една такава комбинация, която дава силата на жената. Дълго време съм си мислила, че трябва да си здрава, за да си пълна с енергия, но така след доста опит, житейски мой, а и след работата ми с много жени, които се намират в подобно положение, всъщност установих, че проблема не е само в това да се грижиш за физическото си здраве, а една част от проблема всъщност идва от това, че повечето жени на практика са забравили за менталното здраве. И това, което днес искам да ви напомня, е наистина да се върнете към себе си и всъщност да усетите, че вие не сте само тяло, не сте само ум. Ние сме една такава система,
съвкупност от няколко неща и трябва да поддържаме формата си на всяко ниво. Нали, не само на едно, защото когато едното изключи, всъщност енергията пада и от другите области в живота ни. Например, ако не сме здрави, нали, за мен здравето е един от най-важните приоритети, но и защо го слагам на първо място? Защото ако не сме здрави, ако не се грижиш за физическото си здраве, е трудно да се погрижиш и за останалата част. Нали? Когато ти физически не се чувстваш добре, е трудно да си мислиш за умствената ти нагласа, а, за семейството ти и за всички останали. По-скоро цялата енергия на хората около теб е насочена към теб. И за това е важно да се държим будни, да сме осъзнати и наистина да се грижим за здравето си. Второто важно нещо според мен е да осъзнаваме, че трябва, освен че да се грижим за здравето си, трябва да се погрижим и за не само за тялото си, и за менталното здраве. И това се случва като, освен че четем подходяща литература, общуваме с подходящи хора. Средата, в която живеем, изключително много въздейства на, нали, колкото и странно да звучи, на енергията, която имаме, на знанията, които имаме и на това как се чувстваме, какви решения взимаме и съответно как действаме. Така че, ако се чувстваш изтощена, изморена, не се притеснявай, със сигурност не си сама. Повечето жени, които са в тази зала, най-вероятно изпитват същото. Дори може да ми напишете в коментар дали тези неща, които ви говоря в момента, ги усещате. Чувствате се, грижите се за себе си, правите определени неща, обаче не се чувствате в топ форма, не се чувствате в топ състояние. И понякога, когато човек не е в топ форма, си мисли, че нещо не е наред с него. Затова и така с много големи букви, тук съм написала: с теб няма нищо нередно, просто трябва да подредиш живота си. Напишете ми едно, ако има моменти, в които се чувствате, нали, сякаш се грижите за себе си, а пък нямате енергия. Ако сте имали такива моменти, ми сложете единичка в чата. Добре. Има такива моменти. И когато има такъв момент, обикновено си мислиш, че нещо не си добре дисциплинирана, нещо ти липсва отвън. Така ли е? Сега ще си поговорим малко за животът в трябва, защото смятам, че това е причината, или поне една от причините, да сме изтощени. Всяка жена може да изтърпи много неща. И всъщност тази нагласа "аз мога всичко" и аз трябва да направя всичко. Обикновено трябва да го направиш сама, да се чувстваш силна. Чета какво ми пишете тук в коментара. Мислите си, че сте изпуснали баланса, когато нещата не са наред. Нали, не са наред буквално. Грижиш се за себе си, пък нещо нямаш енергия. И така, животът в тази форма трябва, изключително много ви отнема от енергията. Най-вероятно се припознавате в някоя от тези. Трябва да се справям. Трябва да съм силна. Трябва да не се оплаквам. Трябва да държа всичко под контрол. Със сигурност има и още много трябва, които има при вас във вашия живот. Най-вероятно
можете да напишете, ако искате, даже напишете кое е това трябва, което най-много ви тежи в момента или напоследък. Кое от всички трябва най-много ви тежат в момента или изобщо напоследък. Разпознавате ли се в някоя от тези? Мислите ли, че трябва да държите всичко под контрол? Че вие трябва да сте нагребена на вълната и всичко да следите? Както вкъщи, така и в работата. Хайде да видим. От тези 4, които аз съм написала тук, кое най-много ви тежи? И от вас има ли някой, който има някой от тези 4? Добре. 1 и 2. 3. Добре, ето тук вече се разпознавате. Има дами, които смятат, че 1 и 2 са в момента това, което им източва енергията, защото са в тази форма в момента. Трябва да се справим, трябва да съм силна. Следващото беше 3. Следващата дама беше писала, трябва да не се оплаквам. По принцип, оплакването като цяло носи негативна енергия. Но има моменти, в които просто трябва да споделиш. Нали? Не толкова да се оплакваш, а да споделиш с някой, който обаче ще те разбере. Някой, който е бил на твоето място и вече е отишъл на едно друго ниво. И тогава споделянето не е форма на оплакване, защото самото оплакване като по принцип е нещо, което ти отнема от енергията. И да, нали, би било добре да намериш начин да не се оплакваш, но да не го задържаш в себе си. Нали, идеята не е наляво надясно да вървиш, да се оплакваш колко е труден живота, колко ти е зле, защото това ти отнема енергия, това по никакъв начин не ти помага. Но можеш да имаш някой, с когото можеш да споделяш. Или най-малкото една практика, която може да ви помогне, когато имате някакво такова напрежение, да запишете всички неща, които ви тежат на един лист. Просто да ги изредите. Започнете, нали, всичко, което се сещате, буквално. И когато изпишеш всички неща, за които да се оплакваш, които все едно се оплакваш, ама се оплакваш на един лист пред себе си. Когато идеята е да се отървеш от тази негативна енергия, която носиш, защото ти си казваш, добре, не трябва да се оплаквам, защото то няма кой да ми помогне, като се оплаквам. Трябва да превърнеш тая енергия, да преобърнеш всъщност това твърдение. Можеш да споделяш. Примерно в семейството си ти трябва да свършиш всичко. И те хората около тебе, нали, са свикнали, че ти го правиш това нещо. Нямаш поставени граници. И когато не си поставила граници, много често тогава всъщност идва ето този момент на трябва. Трябва да не се оплаквам, а ти го усещаш като тежест в теб, но не го споделяш с никой. Очакваш хората около тебе да осъзнават, да разбират ти как се чувстваш. И по този начин, когато обаче те не правят това, което ти очакваш, не усещат тази твоя негативна емоция, ти се чувстваш още по-зле. Така че би било добре да споделиш в един честен разговор, не като оплакване, а точно като споделяне. Тогава енергията е съвсем различна, тогава хората около тебе ще те разберат. Говоря в семейството. Когато е нещо свързано така с по-дълбоко, е добре да намериш подходяща среда. Средата е едно от най-важните неща. Вярвам, че средата, нали, много пъти и на много места съм чувала и чела, че е 50% от успеха на един човек. Аз вярвам, че дори е повече. Защото обкръжението ти определя начинът ти на мислене, определя оттам и начина, по който реагираш на различни обстоятелства. Ти просто се научаваш да се държиш като хората в тази среда. И ако в тази среда всички се оплакват, ти си свикнал нали, и ти да правиш това.
Или пък ако в тази среда всички са много силни, много борбени, много амбициозни, ти се стремиш да приличаш на тях и съответно да правиш неща, които правят те. Затова се казва, че ти си средното на 5 човека, с които най-често общуваш, ти си средното дори и в финансово измерение на 5 човека, с които най-често общуваш. И всъщност, ако искаш да знаеш какво ще се случи с теб след 1, 2 или 5 години, просто си огледай приятелите, виж кои са 5 жени или мъже, с които най-често си общуваш и виж къде се намират те. И си представи, че ако това не е окей, не ти харесва мястото, на което се намираш в момента, трябва да вземеш някакво решение, да промениш нещо, ама не защото някой ти е казал, че трябва, защото аз сега казвам, трябва да направиш нещо. А това трябва да дойде от разбиране вътре от теб. Вътрешно усещане, искам повече от живота и това повече ще дойде, като направя нещо различно от това, което съм правил до този момент. Така че средата е тази, която ви дава енергия да правите повече за себе си, за семейството си, за бизнеса си. За това е изключително важно. За оплакването просто изписвате всички неща, от които искате да се оплачете или имате да се оплачете на един тефтер и може след това да го изгорите или на един лист. Това ви освобождава енергия, всъщност дава ви енергия. Освобождавате напрежение и получавате енергия. Трябва да съм силна и трябва да държа всичко под контрол. Повечето жени наистина искат да буквално всичко да е пред очите им и да държат наистина контрола и в работата, и в семейството. Просто не може, нали, никой не може да вземе някакво самостоятелно решение или да направи нещо сам, ако ти не го контролираш. Нали, имаш такова, когато си мислиш, че всичко трябва да е под контрол, човек по този начин се чувства. Чувства се, че ако него го няма на това място, съответно хората около него не могат да направят това, което по принцип трябва да свършат. Мислят си, че това, ако ти не държиш всичко под контрол, нещата ще се оплескат. Има ли между вас някой, който по този начин разсъждава? Аз лично в работата си срещам много жени, на които едно от тези неща, всъщност искам да държа всичко под контрол. Напишете ми 5, ако сте имали такива моменти, в които вие сте смятали, че ако вие не държите всичко под контрол, света едва ли не, нали, всичко ще се обърне наопаки. Пишете ми по една петичка, ако сте имали такива моменти или ако в момента се усещате по този начин. Добре. Има петички. Добре. Аз съм пуснала контрола. Добре, това е след някакво осъзнаване най-вероятно. И затова си говорим за тия неща, защото то има как да се пусне, но човек трябва не само да го осъзнае, или не само да знае, да разбере, че това го напряга непрекъснато, че това го натоварва, освен, че трябва да го разбере, трябва да го осъзнае, то трябва да вземе и решение да започне малко по малко. Нали, контрол можеш да го отпускаш малко по малко, защото изведнъж да кажеш, добре, няма да държа, нали, всички скъсо, няма да държа всичко под контрол, няма как от раз да стане, най-малкото, защото нашия мозък не може изведнъж да прави много промени. Когато решите да направите нещо ново, трябва да направите да направите
една промяна. Не наведнъж 5 или 10 промени, защото се натоварвате прекалено много и няма да направите нито една. Така че сега, ако искате да отпуснете контрол, защото това наистина е един много сериозен момент, в който страшно много натоварва жената. Нали? Представи си, че ти искаш всичко да следиш, всичко какво се случва в къщи, кой какво е направил, кой какво не е направил. Искаш да следиш всичко в работата ти. Нали, кой какво ще трябва да свърши, не го е свършил или как точно ще го направи и ти трябва да следиш всичко това. Това е голямо натоварване за мозък. И за това трябва да се научиш малко по малко да отпускаш контрола. Тук вече вие ми дадохте обратна връзка, нали, някой е отпуснал, друг се опитва, не винаги се получава, то е нормално да е така. Ще дойде обаче един момент на осъзнаване сериозно, в който момент всъщност ти ще видиш, че като дадеш свобода на хората, всъщност те се чувстват по-отговорни и правят нещата дори по-добре, отколкото ти очакваш да ги направят. И това ти дава, нали, това дава свобода в двете посоки. На хората, на които ти даваш свобода, не ги държиш непрекъснато под контрол, и за теб самата. Така че изберете тези, които все още са в този квадрат, тук четвъртия трябва да държа всичко под контрол, изберете едно нещо, което виждате и знаете много добре, че може да го делегирате на някой. Той може да го прави, нали, без вие непрекъснато да му висите на главата и да питате докъде стигне и какво направи. Изберете едно нещо, с което ще започнете да се освобождавате от това трябва. И така, постепенно нещата ще се променят. Сега, правя всичко както трябва, но съм изтощена. Познато ли ви е това твърдение? Напишете ми 10 в чата, ако това се отнася за вас или ви е познато за хората около вас. Имате приятелка, майка, сестра, за която това важи. Правя всичко както трябва, но съм изтощена. Напишете ми 10. Чували ли сте подобна история? Били ли сте в такова положение? Познавате ли някой, който по този начин се чувства? Добре. Благодаря за честността. Добре, супер, благодаря ви. Най-важното нещо във всяка една ситуация, за която си говорим в момента, и предишните 4, и това, което в момента обсъждаме, а, осъзнаването и приемането. Приемането, а, че това е факт за теб. Защото много често жените просто се самозалъгват. И когато осъзнаеш, че да, това важи за мен, т.е. знаеш къде се намираш, знаеш точка А, ти тогава можеш да направиш и тази промяна, която искаш да направиш. Ако се самозаблуждаваш, няма как да се случат нещата. Сега ще ви прочета една история, истинска, в този контекст. Правя всичко както трябва. Получих едно съобщение от жена, която ето това ми е написала. На 33 години съм, правя всичко както трябва. Лягам си преди 12. Закусвам здравословно. Витамин D, магнезий, омега-3 приемам. Поддържам нивата на феритин, нормални. Ходя на фитнес 3 пъти седмично. Но до вечерта единственото, за което мога да мисля, е да си легна. През уикендите спя по 10 часа. В същото време гледам други жени, работят също толкова усилено. Имат деца, имат семейства, имат проекти, обаче сияят и са живи. Аз някак си съм изключена. Опитвам се, наистина се опитвам, но няма резултати. И си мисля какво не е наред с мен. Позната ли ви такава история?
Имали ли сте такива моменти? Добре, познато, благодаря. Какво се случва с тази жена? Защо? Ето, грижи се дори за здравето си физически, допълва храната с витамини, ходи на фитнес, прави всичко по силите си и е изтощена. В същото време тя самата е забелязала, че други жени са толкова ангажирани като нея, обаче се чувстват добре и пълни с енергия. Аз също тия дни ми направи впечатление, понеже имаме сега една нова, но един, всъщност нов персонализиран комплект в грижата за здравето. И съм един от хората, които тестват този комплект. Имаме право да изберем от 14 здравословни области, да изберем две, за да може системата да ни персонализира комплекта точно за нас. И това, което на мен ми направи впечатление, дори ми стана много странно, че повечето колеги, които са в проекта, са избрали едно от нещата, които са избрали на споделянето, казаха стрес. И това са умни жени. Това са жени, които са постигнали много. Това са успешни жени. Защо се е наложило да изберат обаче тази част? Нали, да си помагат с добавки, чрез които да контролират стреса. За мен беше наистина много странно, въпреки че познавам жените и тези конкретно и като цяло, и осъзнавам каква е причината, но наистина ми беше странно. И всъщност това потвърди още веднъж, че тази тема, която съм подхванала, има смисъл да се говори по нея, има смисъл да се коментира, за да може жената да намери баланса в себе си и да се справя по-добре. Проблемът всъщност и при тази жена, за която говоря, и по принцип при жените, които имат такова натоварване, не е в липсата на грижа. Нали? Ето при нея самата ние видяхме, че има грижа. Проблемът е в липсата на енергия. Можеш да спиш достатъчно, да пиеш достатъчно витамини, да ходиш на фитнес, както е тя. Но ако енергията ти изтича, тялото просто няма откъде да черпи. Така че сега ще си поговорим за това, какви типове енергия има и по какъв начин тя се отразява на здравето на жената. Има 4 типа енергия в тази квалификация, която сега ще ви направя. В принцип има и и още различни типове енергия, които могат да изтичат или съответно да възобновявате вие. И за тях съм го споменала и съм така малко по-подробно в моята книга, първата ми книга "Силата да бъдеш жена". Така че там също ще разберете такива и техники за възстановяване на енергията и причините, поради които енергията ви изтича. Но днес реших да се спра на тези 4, защото вярвам, че те са много така близки съответно до нас. Разпознаваме ги лесно, но ние им обръщаме внимание. Нали, всички са чували мъжка енергия, женска енергия. Не знам дали за детска и родителска по този начин сте чували, но нека да разгледаме първата мъжка енергия, къде е фокуса. При мъжката енергия всъщност ключовите думи, ключовите неща тук са действие, структура и пари. Мъжа, нали, тази мъжката енергия, какво прави? Материализира пари. Тук е важно поддържане на тялото, подаръци. Ако имате такава мъжка енергия при вас, зависите от съпруга си, или от работодателя си, или от клиентите си. Тялото ви е отпуснато, въпреки че се поддържате физически, спортувате, например. Но ако в
Повече ви е мъжката енергия в момента, въпреки тази грижа, тялото ти е отпуснато. Другият тип енергия, това е женската. Тук имаме три ключови думи: привличане, хармония и желание. Женската енергия привлича взаимоотношения. Жената е креативна и е така отворена и животът е по-лесен, някак си е по-лек. Когато обаче е изчерпана тази енергия и вие не сте в синхрон с желанията си, не знаете какво точно искате и постоянно сте в един конфликт. Нямате хармонични взаимоотношения нито в къщи, нито в работата или с колеги, или с познати приятели, роднини. Ако сте в такъв конфликт непрекъснато или в моменти, в които усещате такъв конфликт, това означава, че трябва да помислите за начини, по които да възстановите женската енергия. Защото при липсата на такава енергия няма хармонични взаимоотношения. Следващия тип енергия, детската, тук имаме радост, лекота, жизненост. Когато имаш такава детска енергия, всичко ти се случва лесно, така като при децата. Казваш и това, което искаш, се появява. Живееш в радост, жизнена си, енергична си, имаш енергия да правиш нещата. Когато обаче тази енергия липсва или е по-малко намалена до някакъв минимум, живота се превръща в списък с задачи. Не помните кога сте се смели от сърце. Искрено. Просто ви е напрегнато, защото като имате един дълъг списък с задачи, вие не се чувствате достатъчно свободна. Дори усеща се това напрежение на лицето ви. Преждевременно се появяват бръчки. Може да се представите. Тази детската енергия, когато липсва, значи ако си по-сбръчкан, отколкото би трябвало на тази възраст, означава, че имаш проблем с детската енергия. Да можеш да се радваш на живота, да можеш да правиш нещата с лекота, това означава, че имаш такава енергия. И следващия тип, четвъртата, е родителска енергия. Тук виждаме грижа, разрешение, сигурност. Родителската енергия включва грижа за себе си и разрешение за успех. Когато обаче тази енергия е изчерпана или липсва, или просто е в по-така малки количества, се появява синдрома на самозванеца, т.е. появяват се едни нагласи, които ти казват: не съм достатъчно добра, срамувам се да правя, искам да направя някакви неща, обаче се срамувам, например, да се покажа във Фейсбук, да си сложа определен пост или да се покаже визуално, да сложа стори. Защото си мислиш, че има някой, който знае повече от тебе и сега защо ти да се излагаш? Ако имаш такова усещане, това означава, че имаш проблем с родителската енергия. И тук сме показали 4 батерии, така да се каже. 4 източника на енергия, които можем всъщност да се научим да контролираме и по този начин да сме жизнени, енергични, да ги правим с лекота нещата, да имаме самочувствие и увереност, да се случват като на магия, нали, бързо, лесно и в същото време да си много успешен. Тоест, ако имаш всички тези 4 енергии, нещата ти се случват много по-лесно. И така. Какъв е големия извод от всичко, което си говорихме до този момент? Ти си дисциплинирана,
справяш се, но не си магнетична. Нямаш тази харизма, която има една жена, която има всички тези енергии, за които ви говоря. Ако 2 или 3 от батериите са разредени едновременно, ти, ти колкото да имаш воля, липсата на енергия ти пречи да постигнеш това, което искаш. И всъщност се чувстваш непрекъснато уморена. Така че не казвам, че не трябва да се грижиш за тялото си, за здравето си като цяло, нали? Трябва това да го направиш, но просто за себе си всеки от вас трябва да направи една равносметка, коя от енергиите, за които сега си говорихме, не е в баланс, има в повече или по-малко и съответно да направи така, че тази енергия да се възвърне, да се нормализира тази енергия. Аз ще ви помогна да разберете къде изтича енергията ви, къде ви в момента изтича енергията ви, като ще направим сега една малка практика. И тази практика ще ви покаже коя е най-празната ви батерия в момента, къде живеете в трябва и какъв малък избор можеш да направиш сега, за да направиш промяната, промяната, която искаш. Така че сега просто ще ви помоля да седнете удобно, да се настанете. И да ме слушате. Готови ли сте? Затвори очи, ако ти е по-комфортно. Когато си са затворени очи, по принцип на повечето жени им е по-лесно да визуализират, да си представят нещата, за които говорим. Така че, ако така се чувстваш по-добре, затвори очи. Сложи едната ръка на корема си, а другата на сърцето. Поеми бавно дъх, дълбоко. Бавно и дълбоко. Поеми дъх и издишай. Направи така 2-3 дълбоки вдишвания. Просто вдишваш, поемаш дълбоко въздух, може леко да го задържиш и издишаш. И така 2-3 пъти. Сега си представи, че имаш 4 батерии. Това са имената на енергиите, които преди малко ви споменах. Имате мъжка батерия, женска, детска и родителска. Без да мислиш, коя е най-празна в момента. Какво е твоето усещане? А сега помисли, коя е тази батерия, която най-често пренебрегваш? Коя от всички най-често пренебрегваш?
Сега помисли, кое от всички трябва най-много те изтощават. Кое трябва ме изтощава най-много? И ако вече си готова, помисли какво всъщност имаш нужда да избереш вместо това трябва. Ще повторя въпрос. Какво имам нужда да избера вместо това трябва? И сега е момента да направиш малък избор. Не нещо революционно, нали, не някакъв голям избор. Един малък избор, който можеш да направиш още утре. Намери ли? Направи ли своя избор? Няма нужда, ако не желаеш, да го споделяш с нас. Достатъчно е да го знаеш. Можеш да отвориш очи и да се върнеш при мен в залата. Тук ли сте? Ще се радвам, ако някой иска да сподели какво, какво е усещането след тази малка практика. Добре. Тук сте. На линия сте. Започвам да ви усещам и аз. Иска ли някой да сподели? Тук не се насилваме, направим нищо, трябва. Само ако искаш, може да споделиш как се чувстваш. Усети ли, а, усети ли онези тънки моменти в самата практика, начина по който говорихме за нещата, които трябва, за изборите, които трябва да направим, за енергията, която ни липсва. Всъщност това е по-важно. Дори и да не споделите с мен, важно е всеки за себе си да е осъзнал къде е неговия конфликт в момента. Напишете ми, за да не ми споделяте така и да го лично всеки да направи избор самостоятелно, дали да го споделя или не, но можете, ако сте усетили коя батерия ви липсва, просто да ми сложите
да речеме цифрата 7. В чата напишете 7, ако сте усетили, няма нужда да споделяте коя енергия ви липсва, а ако просто сте усетили, че ето този тип енергия ви липсва или е разреден и трябва да направите нещо по въпроса. Добре, супер, радвам се да споделяте, защото това ми помага да разбирам дали нещата, които правим в момента, имат смисъл за вас, дали ви носят смисъл, да, или са ви полезни. Добре, усетили сте, което е чудесно. Другия ми въпрос, на който можете да отговорите с усмичка, усетихте ли кое е това трябва, което най-много ви тежи в момента? Сложете ми 8, ако по време на тази практика и този час, в който си говорим за енергията, сте усетили кое е това трябва, което най-много ви тежи и трябва, нали, нещо да направите по въпрос. Усетили сте добре, супер. Ако наистина се вложите и направите техниката така, както просто на 100% се отдадете, нали, а не го мислите, когато правите такива техники, е важно наистина да сте отдадени на 100%. Затваряш си очите, поемаш, нали, поне 3 пъти дълбоко въздух, освобождаваш се от всякакво напрежение, от всякакви мисли в главата, които идват и можеш да ги усетиш, няма как да ги изгониш, особено ако нямаш опит. Но можеш просто да не се задълбочаваш в тях, а да ги пропускаш. Да минават. И по този начин въпросите, които чувате или във водена медитация, когато правите, можете наистина да осъзнаете много неща. Нали, една такава малка на пръв поглед практика, много кратка, може да ви даде яснота за това, къде се намираш в момента по отношение на темата, за която си говорим днес. Това е нещо, което наистина е изключително ценно. Добре. Видях, че някой беше коментирал тук, детската енергия ми липсва. Всъщност това осъзнаване е много важно, защото трябва да работиш в тази посока. Да направиш, да правиш нещата с лекота. Нали, как ще си възвърнеш енергията? Повечето жени, при които липсва детската енергия, те са достатъчно, нали, чувстват се достатъчно пораснали, и трябва да направят нещата така, както трябва, строго, дисциплинирано, с така, нали, родителски менталитет. И не позволяват на детето в тях да си изживее нещата. И всъщност това, което трябва да направиш, нали, да направите тези от вас, които усещат липсата на такава детска енергия, да се оставите, да се наслаждавате на нещата, като ви се случват, чисто по-детски, без да си забраняваш, защото ти усещаш кога имаш тази енергия, но я стопираш, като си забраняваш да реагираш по този начин. Още един начин, по който можете да си върнете енергията като цяло, може да направите един списък с задачи, които имате. Най-вероятно вече имате такъв списък. Но ако направите един списък, всичко, което по принцип трябва да направиш, и много е важно мозъка да отчита, че от този списък се отмятат някакви неща, са изпълнени. Така че направете го и всичко, което в този списък, вижте дали има неща, които са важни, актуални за този момент, или са за след 3 месеца, ама ти стоят в списъка. И го изчистете. Изчистете го до минимум, до конкретния момент. Примерно в тая седмица или в този месец най-важните неща, които трябва да свършиш,
Записваш ги и се концентрираш да ги свършиш. Защото ако само си стоят в главата ти или в списъка ти и ти не ги изпълняваш, това много, много ти дърпа от енергията също. Само факта, че имаш да вършиш много неща, дори това нещо е, дори примерно трябва да си купиш много бански. Но то сега в момента не ти трябва, нито си тръгнала на спа, нито си тръгнала на море. Обаче ти стои по някакъв начин в главата. Ти можеш това нещо да го отложиш за сега. В смисъл това, тази задача не ти е спешна сега. Тази задача махаш от този списък, защото в момента не ти е спешна. И други такива неща, които са за след един месец, примерно да не ти стои в главата сега. Като му дойде времето, тогава го сложи в списъка. Така че първо напишете всичко, което се сещате, после прочетете този списък, вижте кои задачи не са в момента, обаче ви тежат. Нали? Кои неща не са ви спешни сега, не са ви важни в момента, просто ги имате да ги вършите и ви стоят в главата и освободете пространството от тях. По този начин си възвръщате енергията. И в ежедневието по-лесно ще ви се случват нещата, ако а, имате определени неща, които трябва да свършите и ги вършите. Не ги оставяте от днеска за утре. Планираш 3 неща и ги свършваш. Нали, вечерта си ги отметнал. 1, 2, 3. Свършил си от край. А ако само си планираш, но не вършиш, не си изпълняваш това, което си планираш, дори пред себе си само, когато ти си казваш някои неща, ще ги направя, но не ги правиш, мозъкът ти знае. И всъщност това също ти отнема от енергията. Затова, когато поискаш да направиш нещо, просто го направи. Ако не си казваш, ще го направя, като не искаш да го направиш. Защото се затормозяваш. Просто освободи го. Освободи я тази задача. И ако в момента не ти е важно, сте вие за по-нататък. Така че тази тема не свършва тук. Това по-скоро е началото на една много сериозна, много, много важна тема, за която трябва да се замисли всяка жена. Факта, че си тук, избора, който си направила да бъдеш на тази среща, говори, че ти вече имаш желанието да правиш нещата не от позицията на трябва, а от позицията на това имам право да избирам какво да направя и какво да не направя. И тези неща, които имате да вършите в ежедневието, ако ги вършите не защото трябва да ги свърши, а от позицията на аз избирам да го направя това. Разликата е огромна. Едни и същи задачи можеш да вършиш от позицията на трябва да го направя и тогава енергията ти отива надолу. А същите задачи, ако решиш да ги направиш с друга нагласа, не защото трябва, а защото избираш. Нали, да си кажеш, аз избирам това да го направя. Тогава ти имаш съвсем различна енергия, отношението ти към тази задача е различно, защото ти си свободен човек, ти имаш право на избор и избираш да го свършиш. Разбирате ли колко е важно това? Ако искате да обсъдим нещо по тази тема, ако някой от вас иска да сподели нещо, може да си отвори микрофончето и да сподели. Как се чувствате? Иска ли някой да се включи? Или да продължаваме? Сега идва един момент, не ми пишете, не искате да си включите микрофона, така че сега идва един момент, за който си мислех дали изобщо да говоря за него в тази среща, но в крайна сметка реших да ви споделя. Всъщност книгата и дневника вече са в печатница. Тези от вас, които участваха в така нареченото споделяне, коя корица повече ви харесва, благодаря ви. Наистина се включиха много хора в тази задача.
На мен, аз поставих така, исках да ми помогнете да избера, защото и в двете имах някакви леки съмнения, но в крайна сметка реших да оставя една от двете, защото дори имаше вариант да мисля за трета корица, но не ми се иска да бавя още топката. Искам просто тази книга вече да излиза, защото си представях, че ще стане много по-бързо, защото от моя страна стана бързо, но след това се наложи така да изчакам докато коректора си свърши работата, дизайнер и така нататък. Така че междувременно нещата се подредиха и в крайна сметка аз избрах, ето тази корица ще бъде на книгата. Сега тази е направена с чат GPT, така че тук може нещо да, нали, няма да е съвсем същата, но тази визия и книгата Силата да бъдеш жена, всъщност е посветена наистина на всяка жена, която търси себе си, която дошла до един момент, в който усеща, че иска повече от живота, че до този момент е правила много, много, много неща и всъщност не се чувства удовлетворена и иска да направи нещо за себе си. В тази книга има много от нещата, които си говорихме до сега и тя не е художествена литература, една книга, която да седиш да прочетеш някаква история. Тя е книга, която ще ви помогне наистина да опознаете себе си и всъщност, ако четете книгата с един бележник в ръка и отговаряте на въпросите, в самата книга има във всяка глава, след всяка глава има въпроси, които ще ви помогнат наистина да постигнете една сериозна трансформация в живота си и ще подобрят наистина стандарта ви на живот. Ще разберете за метода Жената царица и как този метод всъщност ще ви помогне да се държите като жена царица, да се чувствате спокойни, свободни, да имате граници, хората да ви ценят и да ви уважават и в крайна сметка да се чуете защо, нали, другите са решили да си сложат в персонализирания комплекс, нали, тая тема стрес. Защото ако имаш яснота за себе си, ако можеш да контролираш нагласите си, тялото може да контролираш всичко. И тогава няма стрес. Тази книга ще ви помогне наистина да опознаете себе си, да преминете през всички неща, които ви очакват много по-лесно и особено ако сте в период на промяна, в перименопауза, по време на менопауза има описание какво се случва и как може да преминеш много по-лесно през този етап, така че тя е за всяка жена. Аз съм по-често говоря там, че е за зряла жена, но тя е дори за едно 20-годишно момиче, защото всяка жена ще мине през този период, а пък и този метод за жената царица може да помогне буквално на всяка една жена да постави себе си на първо място в живота. Дневника нарекох Силата в теб, защото вярвам, че всеки един от нас е много силен, като той изначално е създаден силен човек. Има моменти обаче, в които тази сила се губи. А когато започнеш да губиш различните типове енергия, които по принцип има, ти всъщност започваш да се губиш и в един момент ти чудиш това, аз ли съм, докъде съм стигнала, как можах да се докарам до тук, не мога да се позная такива неща. И всъщност този дневник е много интересен. Тези две неща могат да бъдат и самостоятелни, но в комплект, когато има една синергия, която може да направи чудеса с вас като цяло, с жената. Дневника е посветен, той е един трансформационен дневник. Това не е тефтер, в който да си записвате задачите, които имате да вършите за деня. Не е бележник, това е дневник наистина и той, както пише тук, е дневник за връзка с себе си. Как съм го така структурирала? Този дневник има 3 фази и във всяка една от фазите разглеждам 5 ключа от метода Жената царица, които има в книгата. Всяка една фаза, те са 3,
ви води на ново ниво и на ново осъзнаване на мисленето. Този дневник може да промени мисленето ви. Първата фаза, вие го приемате, четете, има доста и за четене в него, не е просто празни страници за писане, има информация, той е като полукнига, полудневник, има доста информация и след това има странички с въпроси, на които да отговаряте. Има място, където да отговаряте, има свободни странички, но има някакво подсещане на самата страница, за да все пак да те води на някъде, нали, да не се чуеш какво да пишеш. И така всяка фаза може да посветите по един месец на всяка фаза и в тези 90 дни, 3 месеца, наистина да израснете много в ментално отношение, което от своя страна води до израстване във всяко едно отношение, защото един от ключовете тук е здраве, така че няма как да го пропуснем, но най-интересното, всъщност най-важното нещо е, че това е една синергия от 5 ключа, 5 неща, които са важни, за да жената да съществува, не просто да съществува, а да се наслаждава на живота. И книгата и дневника са в печатница. Всъщност на 20 февруари ще ги имаме на хартия. Аз реших да пусна предпродажба за тези от вас, които са най-нетърпеливи и за тези от вас, които са с мен в процеса на създаване на тази книга и имат търпение да изчакат 20 на дена, нали, могат да платят сега, а да изчакат 20 на дена, за да я получат. Само да видя какво пропуснах. Да, реших да ги пусна в продажба и тези от вас, които ги купят предварително, всъщност ще получат 3 подаръка. Първият подарък е достъп до затворена общност за 2 месеца. Създадох една нова общност в School. Тя е платена по принцип, за да влезеш в нея и да разглеждаш. Има безплатни материали, има платени курсове, но има доста смисъл, има безплатни материали, които ще стават все повече. Така че получаваш, ако купиш и двете неща предварително, само за тези, които в предпродажба се включат, ще получат достъп до затворената общност за 2 месеца и ще получат подарък, един курс, който се казва как да превърнем желанията си в реалност и който го има в тази общност и той по принцип там е платен. Трябва да платиш $25, 20 евро приблизително, за да го отвориш и да го изучиш. И третия подарък е мини стратегическа сесия с мен, в която сесия ще направим стратегия за това какво най-много те вълнува в момента и къде искаш да настъпи някаква промяна в живота ти, така че да мога да ти помогна това нещо да се случи по-бързо. Да открием какви спирачки имаш, да разберем как можеш да се справиш с тези спирачки. Или ако имаш проблем в финансовата сфера, в мисленето, в здравословно отношение, в личностното израстване, изобщо като жена, можеш да си поговориш с мен по всяка една от тези теми. Тези 2 продукта с всички подаръци, които ви изредих, всъщност можете да си ги купите за, това е инвестицията, е 26 евро близо, 25,98, защото това е общата цена на 2 продукта, но само в предпродажба и само когато си купи човек двете неща, ще може да получи тези 3 допълнителни подаръка. Ако искате да го направите, мога да ви сложа още сега линк в чата и да си запазите вашето копие. Ще го получите в топло, когато излезе от печат, значи след 20 февруари, просто искам да сте наясно